някога, не за него. Не за него. Няма. Тук ли съм? Вътре ли съм? Снима вътре. Няма ли да се Няма ли събудим? предупредите, че няма да се събуваме? Добре, Дрънка, значи ще има добре. Здрасти! То тук е много... Ма то калабалък народ се съберем. Здравей, моето момиче! Как си? Така, не съм виждал, като ни идвам. Здрасти! Като ни идвам в ресторанта и вие ни идвате в ресторанта, не мога да ви видя. Ма ви сте значи аз съм удар. Няма, тук се гледа. Илияна вчера се обади, чо? Ми те ласа света. Значи... Сега там на Светослав. Ти изкусените тя? Не изкусвам. Като сили. Ще си сам прави няколко думи. Не, че ако кажа изпей песен, казвам. Това е плота. Ти си сложила, да? И аз се опитах да... Ще надебеш учи едно китайски думи. Ису ую. Отделно. Тема за друг разговор. Нова година. Ето тая хубава да я вземем с нашата българска. Ще почва ли кала програма? Да. Добре. Чакай малко. Честита Коледа! Здравечко и късметлия. Най-добрата булка да намериш. Тебе, защото те първо предстои. Това ми е подаръка. Това другото е опаковка, не знаем. Не знам. Не ги разбирам.